Едно, две, три, четири, пет. Работи. Здравейте, мили мои деца. Бащата на нацията ви поздравява и ви желая една успешна и многомандатна 2017 година. Пожелавам ви си нова година, нов мандат. Новогодишният ми подарък обаче ще го получите на пролет. А сега, тази светла вечер, един лиричен поздрав, музикален, от баща ви. За вас. Колко нощи аз не спах, колко лента отрезах, ще се върна. Генерала полетя, майката ни разрева, но ще се върна. И в моята страна магистрали ще строя, щом се върна. В здраве и в благодат чакам третия мандат да прегърна. Лично моя страна, моята България, ще те направя магистралия. Моя любов, моята България, за теб ще пея аз до сутринта и до пролетта. Много трябва. Тя на здраве, да сте живи. Ей! Остар! Пожарната ли е, бе, ало? Бе, Бойко Борисов се обажда, бе. Кой искаш, баба ти ли? Елате бързо, че ми се подпали елхата. Господин, ще ви помоля да не си правите нелепи шеги точно на празник. Ще ти обичам, аз е за шегите. Ние сме нация от сираци. Отрекохме се от мама Цецка. Благодаря, колега. Заради което тати Бойко се отрече от нас. И сега няма кой да ни гушне, бе! Рагаци! Ти кой беше? Кой сега ще ни разказва приказка за червената шапчица? За Корнелия? За баба и... Сторек, мерци, мой помче. Грация, тутти. Кой? Ей! Кой ще ни купува сладолет? Нови дрешки. Зуйка. Пойчета. Зуйка. Магноли. Зуйка. Драндавци и всякакви други. Добре, добре, поне че мога да ги гледаме по телевизора. Както след малко ще гледаме последната новогодишна реч на президента. Ай, не ми като сърцето!